И за какво са се скарали? За цигарите сам. Пари за цигари са трябвали на сина? Не ми се ка пари 5 лева заем. После една доктор Костова, лекарката, и от нея са кала 5 лева. Обаче жената сигурно е мало. На комчиката седевка и от нея са кал 5 лева. И она не му е дала. И после бой е станало, какво е станало. И са го било убийство. Какво е? Ще не знам. Линейка имаше, полиция идва. А той вчера ли е искал пари на заем от другите съседи? И пък вчера. Вчера беше къде 11 часа и беше такова нещо. А те често ли се караха? Често така, ама не е ставало до този бой. Въобще. Он го рани, он го пере, майка му почина и она, Бог да я проси, и она идваше дома. Вика, ама, но тия гадове, вика, синовете, до тук ми стана, вика, дивен, вика, пари да вземем заем за цигари. А дядото малко пенсия ли получава? Не знам колко, он с такси работи. Ти пенсионери има заем нещо, искаше това апартамента да го продаваше. Па не знам какво стана. И снощи го прибрал милицията. А вие как разбрахте за убийството? Я сега днеска разбрах, че е станало. Иначе като дойде полицията след бойо, като дойде полицията го свалия и се качил полицейската кола. И го откарава надоле. След 10 минути баща му слезна с ятия, го откарава надоле. Баща му и он слезна с колата, колата му е тук. После кола се е върнали, не знам. Кога е станало убийството, също не знам.